Рибарския бастион, както се казва тази част на крепостта на Будапеща, съвсем близко до Палата, който е двореца на царята на Австро-Унгария. Може би най-красивата част. Самата кула прилича на кулата в филмите на Уолт Дисни. Красиво място. Може би най-красивото от тази страна на Будапеща. Тази страна се казва Пеща. Ето го пак лобизмът, който се вижда от тук. Е пак част от тази кула. Някой от новото унгарско крале. Матияш, може би. Четох за някой си Матияш. Значи, хубаво местенце, хубаво да дойде да бъде посетено. Неизбежно да дойдете в Будапеща, да не посетите тази част на Будапеща, която е само Пеща. С целия... това нещо предавате съвсем близо до бастиона. Аз ще го покажа него далече. Ето. Това е съвсем неуверена картинка. Наистина е много така. Има и кафе вътре. Пак е част от него и намиращата се до него катедрала. Ето вижте го тук. Ще би още по-красиво. Бил си представя за цялото нещо, какво представлява Рибарския бастион в Будапеща.